Тъй, снимаме. Зими си като моята човек, няма да съжаляваш. Няма какво номер, да? Аз гледах, исках да се взема, като се вземах тъс, исках да се взема карбонова. Ама бяха или много малки, или много големи. Тя мисля, че това си емка, емки нямаше. Те бе? Ти влог имаш ли? Да. Ютуба. Е, сега като такова дикуца. Много че хора ще спортуваш. Ето един, който виж. Не обръща внимание само на мотора. Това е много важно. Спорта. Да. Ай, че нямам търпение да карам вече направо. Да. Включвам се отново днес с един момент влог. Обаче е нещо много крещаща сказка, което не е хубаво. Отиваме да заредим и днес ще направим едно селско каране. Селско каране до... Няма да ви казвам до къде, защото аз не знам все още. Може би до Бинкос или до някъде другаде, ще видим. Събрахме се компанията. Днеска сме 2 на 2. Две Сузукита срещу две Хонди. Да видим кой ще победи. И така. Сега ще минем през Рон Петровичето да заредим. И въобще взето това е да има един човек с... Един човек да има с шумен мотор като мене. Аз съм свикнал винаги да бъда най-шумния. И така. Аз обаче съм догоре пълен, тъй че няма да зареждам. Те дали имат компресорче, да видим гумите? Няма. Няма компресорче, значи... Тъй, ай ще се включим след малко. Снимам ли сега? Не снимам ли? Да, снимам. Снимам. Мега лампичката, значи снимам. Така. Продължаваме отново. Ще ходим по селския път към Бинкос, към Шивачево. И така, развозваме си днеска лежерно, няма да даваме много газ. Кепа се, събрахме се 4 човека да поканеме, да бъде по-весело. Аз между другото не съм... аз не съм се вързал каската, бе. Голяма съм шматка. Има вече хора напред. И днеска сутринта станах по-късно, трябваше да направим тренировка, малко тръгнах да мия мотора. И така, вече съм на линия,
да покараме малко, 4 часа. До вечера пък не трябва много да закъснявам, че до вечера съм на рожден ден. Бахте, ние сме под ограниченията караме. Бахте, възпитаните мотористи, човек. Направо сме за пример. Видете след малко нагледния пример как човек като кара бавно, думите му се качат на главата. Ето, може да видите. Беше ми се наврял в газеца. Бърза, за къде бърза ви, брат? Ние караме с 90. Ама както и да е. После пак някъде има коментари под моите постове. Как сме били карали и как караме. Тъй, че вече се отцапа. Днеска времето е идеал. Какво е хубаво от това, здраве му кажи. Че така, приятели, не си купувайте китайски аналози на батерии и т.н. Може да направите компромис с нещо друго, но точно с батерия заобщо няма смисъл да го правите този компромис. Излезнахме от Пинкус. И продължаваме. Нямаме идея на къде. Рапицата как мирише. Това път, между другото, не съм минавал. Това е някъде. Аха, някакъв такъв заден е. На Форт Балканския. Интересно пътче. Миналата година, между другото, имах алергия. Надявам се тази година да не се появи пак. Повече по него симфония за мотористи, знаете?
Близнец. Чакай, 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 чакай. Човече, стана грешката. Ко стана? Чай, мамко, чакай, чакай. Дай да сме на степенката се. Ана те. Дай да го избутаме даже. Барби. Е, няма начин да ми се ударил, може би ще карам полиция. A few moments later. Тъй, приятели, кофче работа. Единият от нашите хора нещо не може да вземе завоя, мъж и пясък. Нищо му няма, ама тъпо се получи. И продължаваме надолу. И дъжд наваля. Тъй, че днеска малко така ще. Продължаваме все пак. Хубаво, че не валя много дъждец, ами само малко. Но единственото лошо беше препадането и че лошото беше се изкривило малко на скоростта, че малко го оправихме ли. И тъй, продължаваме в план. Мраза да карам в мокро време. Много мраза. Ето така, сега че не е валяло. Ако може да не е валяло. Интересно на истинце, наистина. Е, приятел, видя се лъжда. Това, че ми стана много смешно. Тък му спрях да снимам и не мога звара, пак да пускам камерата. Снимахме малко, ако приказвахме и е време да се прибираме.
Защото аз съм на рожден ден. Тук е малко пясък повече има. И така... Щяхме да пием кафенце, ама... Няма да стане, защото аз трябва да се прибирам. Еме, че пък бахте тревата тук, яка. Това е наистина много яко. Идеално за пикник. Така, между другото, като се гледам, като си прегледах видеотата, които съм ги снимал до сега, нещо не ме изкефи, че не се чувам както трябва. Пак нещо не е както трябва, направо не знам вече какво да правя. Ще видя. Имам чувство, че прекалено много се чува страничния шум. Аз знам, приятели, къде е проблема. Вече го установих. Писах на DJI България. Нищо не направиха, естествено. Писах на DJI, тези, които отговарят за Европа. Те ми отговориха хората. Но те така ми отговориха с... Общо взето с готови отговори. Което аз не исках да чуя това, исках да разбера къде е проблема. Но в последствие разбрах къде е проблема и ще ви кажа. Проблема е, че когато се сложи външен микрофон на камерата, самата камера няма опция за намаляване на звука. Както примерно при GoPro, явно от самия адаптор на GoPro звука се намаля и се регулира, а тук не се регулира този звук. И се стои както се е примерно на стандартно. Между другото съм си поръчал сега от Алито едно кабелче, не знам дали ще свърши работа, което намаля звука и реално като намаля звука тези вибрации, които ги има докато приказвам в момента в каската, защото на мен се отразява гласа и реално в такова затворено пространство, когато ми се отразява гласа, той се и връща. И реално става такова като ехо и пръщи. Затова, нали, там е проблема. Ако успея с този кабел и по-скоро адаптор да го убера, то е едно такова, забравях как се казваш на български, което ще регулира, нали, на каква височина е микрофона. Ако това нещо го реша с този проблем, ще направя отделно видео наистина, за всички, които имат такава камера и правят, нали, мултивлог или всъщност какъвто да е влог. Така че това е проблема. Това нещо го разбрах от много мотористи. Някои са се решили проблема, като са вкарали микрофона в отстрани, където са бузите. Други пък не са се решили проблема, продължава да пръщи. Така че проблема го има при всички хора, не е само при мен. Тъй, приятели, излезнахме на Злати Войвода. Време е да даваме малко газ. Този мотор този сезон не е виждал газ.
Този влог е към своя край. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, ударете ми по едно лайкче, за да ме подкрепите. Абонирайте се за канала и ще се постараем, между другото, да качвам още по-начесто видео от на една седмица. Защото доста материал се натрупа и не съм го обработвал. Така че очаквайте наистина да качвам още по-често видео. Просто бързам да ви кажа чао от сега, защото не знам докъде ще ми стигне батерията. Затова. Специално вече мога да ви кажа чао. Е, много яко това бе. Много яко сега ме рисували. До мен бояр. Лесна. Така че специално вече мога да ви кажа чао. Бървам да се прибирам. 6 часа. Рожден ден съм. Да не се бавя. Да мога да се взема един душ. Е така. Благодаря ви още веднъж, че изгледахте този клип до край, че останахте с мен. Може да очаквате следващото видео.